66 годишен мъж потърси днес подслон в приюта за бездомници по улица Шипка в Добрич. И преди около 2 часа получих един имейл всъщност за състоянието на този човек, нали, който след развод в момента живее в гараж от септември месец. И те първо, нали, ще водим разговори с него, какво може да направим по въпроса. И може би евентуално ще превишим капацитета и ще го вземем при нас да може да изкара зимата. Стоян Райнов живее в гараж в Добрич. Помещението е било собственост на негов познат, но човекът починал и сега е обявено за продажба. Стоян разказа как е стигнал до този начин на живот. Живеех в общинско жилище, обаче така се завъртиха нещата, че се разделихме с съпругата и излязах оттам. Аз не излязах, но те ме изкараха направо. И хубаво, че беше бай дико да ме приюти. Стоян получава 220 лева пенсия. С нея обаче изплаща кредит от 150 лева, който изтеглил, за да купи дърва за зимата, преди да се раздели с съпругата си. 66 годишния мъж е подал молба за помощ в община Добрич и чака отговор. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.